те кола де. Прати на мальчика ти дърпа и като лагаджия, няма да не. Айде още 10%. Тук са 30%. Трето място 30%. На второ място отбор Смърфовете от град Варна. Браво! Мирослав и Дончо Дончо. Браво! Спиро, ако не беше отслабнал, завишите много. Човек не мога познаете. И на първо място отбор Морето Варна. Браво! Ай, само води си диджеч. Алиле има една много хубава песен. Чакаме ли винаги си бив? Знаеш колко бавен си. Стига бе, пропадналяк, какво си чалгар? Приста излагаш, бе. Следващата награда. Това е за цялостен принос към Шкода Клуб България. Медал. Той е на Самуил Копринков, по-известен като бегачката. Браво! Това е най-голям принос всички матчи в Сърче. Какъв принос вика има? Браво! Още трябваше да е една, много спорвана, в кавички го казвам, големи алкохолицирана форма. Ева. На първо място, 2 награди, 2 медала за Чавдар Калфин и за Дончо Донче. Нашите бирени шампиони. Толкова спорвано, журито не можа да определиме първи. Мене са ми мокри гащите, само той мене още ми мокри гащите. Няма проблем. Моите са сухи, моите са мокри. Благодаря.